И здравейте хора, днес тук сте с Даниел Гаврилов и ще направим чест опенинг на Clash of Royale. Имам 7 честа, но без да исках отворих единият. Не знам какво ми се е паднало от него, така че вече имам 6 честа. Да, знам, че ми се паднаха гъбки. Така да е Fire Spirits, пари, но другото не знам какво е. Сега първо ще отворим Silver честът. След клипът ще се бием, само това мога да ви кажа. Надявам се да ми се падне Ice Wizard, но малък е шансът, но няма значение. Добре. Не е много добре, така. Сега започваме с фри честовете. Добре. Фак, защо рокет? Ненавиждам рокетите. Така. Добре. Супер, защото мога да го апгрейдам, а смятам да го използвам. Fireball, добре, използвам го в дека си, така че добре. Сега 2 голд честа. Добре. Бих казал, че е доста добре, защото, както казах, ми трябва зап. И този чест ми се паднаха цели 3 вида rare карти, така че е доста добре. Голдът е на добро ниво. Доста зап. Бомбър, Гоблин Хът и Арроус. Добре, сега най-хубавият чест. Дома ми се падне поне епик от него, но надали. Хубаво. Доста джемове. Giant. Зап. Фърнес. И Fire Spirits. Добре, не очаквах доста повече от този чест опенинг, но няма значение. Поне става добре. Сега исках да имам, за да си купувам уизарди, понеже аз събирам за тях, за да мога да го апгрейдвам. И смятам сега да го апгрейдвам, но не знам колко. Да, 400. Предполагах, че ще стане така. Сега, както виждате, отиваме тук. Вземаме това. Тук, така. И вече имаме Wizard, 4-то ниво, което не е много добре, но аз още не се бия с него. Така че сега с останалите пари смятам да си купа още 2 Wizard-а. И ще ми трябва 20, за да се бия. Сега... Жалкото е, че няма да сложа Wizard в дека. Малко по-малко ниво, но няма значение. Ще го сложа на мястото на Baby Dragon. Да, на мястото на Baby Dragon ще е добре. Апгрейдът не знам какъв е. Какво ми показва тук съобщението, няма значение. Сега просто ще видим за зап да... Добре, смятам, ако взема пари от някъде или пък... Да, просто ще направим така. И сме готови. Сега не знам колко ще ми остане до следващото ниво. Да, виждате, че скоро дигам 8 ниво и ще можем да започваме да играем на турнаменти. Но няма да стане последните 2-3 седмици. Останахме без пари. Сега мисля да се побия малко, защото мисля си, че не сте ме виждали в движение как се бие и ще започваме сега. Да, търси опонент. И не съм много силен и по принцип бия повечето хора, но винаги на клиповете се излагам. 7 ниво, добре. Пращаме на това. Много лоши начални карти, но няма значение. Като цяло не са чак толкова лоши, но ако има метеорит ще е много лошо, защото сега виждате какво ще пусна. Чакаме да ни се зареди малко повече елексир. Пускаме ги. Те трябва да са пред Witch. Точно така, пред нея са. Добре, хубаво е, че започнаха да бият по тях. Сега пуснахме и това и както виждате вече бутаме едната кула. Но и те ще ни бутнат тази. Поне Giant Skeleton. Да, виждате на колко малко кръв му остана Танхалът. И, дами и господа, вече бихме тази битка, което е доста добре. Мисля се, че на клип
че на клипът няма да се покаже, няма да бие, но виждате, че бие на колко... Добре, не е един от най-хубавите частове, но става. Не има какво да отваряме, не е като да няма. И сега ще изиграем още една-две битки. Мисля, че тази беше доста бърза. И Уизърда има място в моя дек, точно така. Пак 7 ниво. Да, това вече са хубави карти. Уникално хубави карти, като за започване. Стига той да няма метеор. Както видяхме, той миналият човек имаше зап. Добре, сега на мен ще ми трябва метеор. Който аз мисля да пусна. Сигурно и той ще пусне, но да. Бомбър. Добре, убихме му го. Но лошото е, че нашия Twitch остана сам срещу неговия Twitch, което е, както казах вече, доста лошо. Виждаме, той пусна Giant. Аз смятам да пусна Wizard и такива. Те ще убият бързо Giant-ът, но лошото е, че той ще направи много демедж на моята кола. Той е пусна Mesketeer. Аз се надявам да събера за Giant бързо. Шит, той започна да бие по Wizard-ът ми, а не по Giant-ът, което е доста лошо. Добре, ще пуснем Rage, което мисля, че е добре. И сега ще му направим доста демедж и на неговата кола, съответно той направи доста на нашата, но ние ще направим повече на неговата, защото сме баровци. Пускаме Fireball тук. Перфектно. Мисля, че това беше невероятен ход от моя страна. И той пусна Witch точно където трябваше. Да, кулата му стана малко кръв, той имаше Fireball. Не, той нямаше Fireball, но имаше бомбър. Лошото е, че има балон. Левел 3 при това. И сега ще ни бутне кулата, сигурно. Най-вероятно, да. Не. Добре, бутна ни кулата на косъм. Сега остана на 300, което е ужасно. С главно лошо. Още по-лошото е, че останах без карти, но по-доброто е, че той в момента няма скелетън армия или нещо такова. Но мисля, че има... Както казах, че няма скелетън армия, се оказа, че той има скелетън армия, но няма значение. Аз му цапнах кулата няколко пъти и това мисля, че е най-важното. Много лош факт е, че аз нямам... Сега той, ако пусне балон, аз няма да има с какво му отвърна. Аз не, че сега имам, защото в момента той ще ми бутне кулата и той е зверски, но Вау, чист хак. Добре, виждате, той спами армията се едно, че са по едно елексир Witch и такива неща. Но няма значение, вижда се, че според мен това си беше чист хак. И няма значение, една загуба, една победа. Той ме би 3 на 1, загубих доста трофеи. След новият апдейт обаче по-малко трофеи, което е сравнително добре. И сега няма да донейтна. Да, искам да направим реклама на нашия клан, който между другото е Invite, казва се Cure, който между другото е Invite, но можете да ми пишете в коментарията вашият ник. Аз ще ви проверя, съответно, ако имате клан, ще ви проверя. И ако смятам, че сте подходящи за нашия клан, съответно ще ви приемем в него. Нашият клан, виждате как се казва Killer Squad, проверете го, това е неговото лого на ПК, синьо ПК. И аз съм на 5-то място в него. Мой много добър приятел и трети братовчет е този. Той е точно пред мен. И виждате, че повечето хора от нашия клан са доста силни. Този е вече в Frozen Peak. Не сме един от най-силният клан, но сме на сравнително добро ниво. Ако ви харесва кланът, можете да видите кланът и ако ви харесва да напишете вашият как се казвате в играта, аз ще ви проверя, ще ви инвайтна и може да влезете в кланът. Да, сега мисля да изиграем още една... Не, няма да изиграем още една бърза игра, защото клипът вече става 10 минути и мисля, че е прекалено дълъг, защото между другото снимах клип на Clash of Clans и не ме пуснаха да го кача, защото беше над 15 минути, не знам защо, но не ми дават да качвам клипа над 15 минути и сега ще кача този клип, той стана точно 10 минути.
Благодаря, че гледахте този клип. Харесайте го, дайте по един коментар и се абонирайте за мен, ако вече не сте го направили. Дайте един лайк, оставете коментар и